Снимай така, снимай така. Снимай мене, снимай мене. Здравейте, аз съм дошла да гостя в парка. Сега сме в градинката. И взимаме оцели с Солната, стопката. И сега ще имаме влог. Тоест ще целим. Това е блесканата фрица. Глупост е на търкалета! Си ти! Ама ти си една глупост. Нали на търкалета? Много си зле. Я пусни. Ама цели камерата, бе! Жина, гледай в камерата. Дай, само камерата да. Дай хубавото. Айде спрой си са на влакче. А това е Стефан. Браво! Стефан, който е много зле. Не ме пак да не ме оцелиш. Най-гадният клип. Нали искаш да ти Удареният. Удържията. Ти ме ще оцелиш. Христо, не хващаш. Викам пак ще ме оцелиш. Аз викам да я хванеш. Нула работа. Пак го изчопи. Сяплено нещо. Това е. Абе, ама си новия. И Зина, която взема топката. Добре. Сега ще правя трикове. Ето виж. Ама да спирам ли? Махна го! Виж! Виж, махна го! Чак да ги оставим, че ги дай. Не. Вземете таблета. Искай да изчупиш Леля. таблета ли? Да. Няма, ще ми го щупиш много ясно. Нали ще ти го щупам много ясно. Нажива. Не мисля, че ще... И поредното отцелване в корема. Аре, бегайте да няма къс. Ау, седи са. Откъде дойде? Според тебе, това ли е най-щупения таблет? Да, ама не. Нещо преди целя екран. Целта под главата. Камерата щеше да пострада. Отивай да я хваща. Ама не! Ръка ме заболява. Стъпи дивай криво. И нашата водеща. Бия един крив удар. Ама футбол ли ще си играете или ще снимаме клип? Някой да го нападне, Зина, хвани го. Зина, хващай! Нали? Да, ми точно. Спадайте. Ама Зина, дръжно е. Точно! Стига! Много точно, нали? Стига! Сам съм казал. Няма да играеш ти футбол, е. И това е удара в глава... в целта. Боби, учиваш си. Точно над главата! Не, бете! Ей, това беше много. О, не! Ще ми цел само. Май ще хвърлиш таблета. Добре. Стоп. Зина, снимай. Не, ти порема. Да, аз не снимам. Снима ли? Зина, Да, бе. как го шутих? Е, баси слабия шут. Не.
нямат нещо. Бачи. Ще сме зле. Айде, Стефане. Пръв. Айде. Айде, още с новата топка спот. Айде. Идвайте, кой си? Айде, Стефчо срещу Андрея или не знам още. Не. Чакайте само да се почува. Тихо! Боби, аре, лади! Почета! Държам ютуб канала. Сега Андрея срещу Шашко. На кетч! И го повалиха. Глупости на търкалета. Нали? Сашко си седи. Да, сляп е. Ядоса се. Чести удар в рамка. Сашко нищо не може. Елата го с мой човек. Елата го с мой човек. Едно! Две! Това боли? Много. Това си мисля, че ще ми бъде. Там. Спъни го е. Аз спъна го. Едно! Дори не туш! Не туш, Боби. Сбиха се. Аз съм пауза. Аз искам да пия вода. Аз ще пия вода. Окей. Чай да паузираме. Как се паузира? Пауза да има.